Иване, трябва да седнем и да видим какво има в брошурата на Лидол. Добре, бе, Еленке, да видим. Айде. Нещо на промоция. Ето, виж. Къде? Не виждам. Къде? Тука! Къде я видя тая леща? Не я виждам. Тука, Иване. Тука. Къде тука? Как така? Къде тук? Тук! Абе, Иване, защо така ти е главата назад? Ще ти заболи врата? Абе, не виждам, бе, жено. Все едно камъче в окото имам. Камъче в окото? Иване, трябва да отидем на лекар. О, какъв лекар, бе? Не искам. Хайде, Иване, тръгваме. Да векуваме, ден глава сме дигнали, да добруваме из хайдушки друмишка. О, Еленке, какво ма занимаваш сега тук? Как така няма да те занимавам? Не виждаш? И какво като не виждам? Докторки, имаме проблем. Ама аз съм сестрата. Дядо Иван не вижда. Моля, изчакайте тук. Добре, хубаво. Дръжте ме. Ох, че съм притеснена за теб. О, в какво пак си се притеснила, бе? 2 hours later. Заповядайте, докторката е свободна. Хайде, Иване, дойде нашия ред. Давай. Ох, здравейте, докторе. Водя ви, Иван. Не вижда. Да, здравейте, заповядайте. Иди, Иване, сядай. Какъв е проблемът? Четохме с жената брошурата, ама не видях лещата, че намалена. Добре, сега ще видим какво ви има. Сега ще ви помоля да си махнете очилата. Сестра, инструментите, моля. Ето, заповядайте. Сега ще ви помоля да затворите очи и сега ги отворете широко. Изглежда, че мускулеватор по-добре работи, но все пак имаме проблем. Може би става въпрос за механична птоза. Какво е това механична птоза на клепача? Почвам да се притеснявам вече. Това означава, че клепачът увисва не заради мускулно или нервно увреждане, а защото има излишна кола. И сега какво правим? Ще се наложи да направим блефаропластика. Ох, боже! Какво е това сега? Спокойно, бабо, не се притеснявайте. Тази операция е рутинна. Просто премахваме излишна кожа и масна тъкан. Ох, чули, Иване, всичко ще е наред. A few moments later. Тежки песни бащини сме запявали и земята машинска сме разрали. Ева, вече мога да виждам промоциите, ама изпуснах ми лещата. La